Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е стоящ смесител за кухня от серията Vitaka 919. Виждате как изглежда самия артикул. Показваме ви движението на ръкохватката нагоре, надолу и настрани, посредством което се задава силата на струята и температурата на водата. Смесителят е със стандартното хром инокс покритие, познато ни при производство на кухненски смесители. Той е стоящ. Височината на чучура му е 15,2 см, дължината 22,3. Един по-скоро стандартен вариант, но трябва да се обърне внимание, че чучурът не започва от основата на смесителя, малко по-високо, което дава допълнителна височина между аератора и кухненското корито, което го прави доста по-функционален от масата модели, познати на пазара. Смесителят е изработен от месинг, ръкохватката е метална, керамичната глава е от висок клас, в цената и в комплекта са включени меките връзки и крепежните елементи.